трябва да изям зърнената си закуска преди да отида на училище. Много е вкусна. Добре, тук съм. Ще поседна да хапна. Малко ще отдъхна преди Дима да дойде. Какво? Сали? Ти още спиш ли? Мислех, че си готова да тръгваме на училище. Какво? Какво е станало с косата й? Много е шарена. Сали! Сали, събуди се! Сали, хайде! Какво? Сали, какво е станало с косата ти? Косата ми! О, не, Дима! Какво е станало с косата ми? Уау! Има толкова много цветове, но не можеш да ходиш на училище така. Хей, Сали, стой тук! Сега се връщам. Добре! Не мога да ходя на училище така. Първият учебен ден е! Сали, изглежда наистина страхотно, но не можеш да ходиш на училище така, нали? Затова взех ножиците. Ще отрежем. Ето! Благодаря ти, Дима! Няма защо, Сали. Отрязах само шарените кичури. Сега, Сали, отивай да се приготвиш много бързо. Скоро трябва да тръгваме за училище. О, не! Хайде, хайде, хайде! Готова съм! О, не! Какво ти се е случило? Чакайте! Какво е станало с косата ми? Сали, шарена е точно като твоята! О, не! Как се е случило? Сали, Сали! Трябва да направиш нещо за мен! Трябва да ги махна веднага! И след малко трябва да тръгваме за училище! О, не! Не се тревожи, Дима! Ще ги отрежа! И последно... О, да, да, хайде, Сали! Добре, готова си! Да, благодаря ти, Сали! О, не, време е да тръгваме за училище! О, не, да тръгваме! Каква е тази голяма бъркотия? Защо зърнените закуски са тук? Ах, тези момичета! Зърнените закуски са добри. Толкова добри! Само малко ще си отдъхна. Да вървим, Сали! Сали, виж, татко! Татко, събуди се! О, какво става? Виж косата си! Косата ми ли? Какво? Шарена коса! Как се е случило това? Не знаем! Хайде, Сали, да побързаме! Момичета! О, не! Имам боядисана коса! Момичета, какво става? О, ще хвана аз тези момичета! Къде избягаха тези момичета? Какво? Сали, няма го! Това беше толкова смешно! Да вървим, Сали! Опа, не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Сложете палец нагоре за него и се абонирайте! Чао, приятели! Да вървим, Сали! Добре, Сали! Чакайте. Уау! Сали, какво е това? Хайде, Сали!
какво? Не знам! Уау! Прилича на самолет! Уау! Да видим! Да, да видим! Уау! Уау! Пише чайно парти за Дима и Сали. Къде? В градината! Е, сега ли? Какво? О, не! След 5 минути! Облечете се като принцеси! Какво? Принцесите имат рокли! Чима! Можем да използваме силата си! Да, права си! Силата ни! Сега аз ще го направя! Изглеждаш толкова красива! Не, не се харесвам! Ще опитам още веднъж! Добре! Еха! Изглеждаш много красива и сега! Харесвам се вече! Приличам на принцеса! Така е, Сали! Добре, сега е мой ред! Е! Еха! Дима, приличаш на принцеса! Да, Сали, но... не харесвам пайетите. Ще опитам още веднъж. Еха! Сега тази изглежда по-добре. Да, така е! Сега изглеждаш като перфектната принцеса. Да, така е! Чакай, Сали, колко е часът? О, време е да тръгваме! О, не, Сали! Да бягаме, да бързаме! Хайде! Хайде, къде? Пише, че е в градината. Да! Да продължим да търсим, Сали. Дима, виж, в градината. Ей там! Права си, Сали, да вървим. Хайде! Ела, Сали. Уау! Уау! Изглежда толкова готино. Да, Дима, изглежда много красив чай. Уау, Сали, много е готино всичко. Това е ити, бити, прити. Това е голям чай и също има 25 изненади вътре. А отзад пише: поканени сте на различен вид чайно парти. Разтворете магическите пакетчета чай. Уау! И също пише: зашеметяващи изненади, рокля и стил. Нека го отворим бързо. Да го отворим. Добре. Хайде! Това е толкова готино! Така е! А вътре има малка къщичка. И виж, Сали, малък чайник. Много е сладък. И виж какво има. Има чаша с пакетчета. Уау! Това е толкова яко! Да разгледаме още. О, тук има някаква изненада. Мистерия! Уау! Виж, Сали, това са чини! Изглеждат толкова сладки. Приличат на малки лодки. Да отворим пакетът с изненадите. Добре, ще взема този. Виж какво имам, Сали! Това е сърце с микрофони и звезди! Аз имам звезда с еднорози и звезди! Уау! Изглежда много красиво! Имам и малка чайна чаша и домашен любимец! О, това е един от тези герои! Това е еднорог! Еднорог ли? И аз също имам домашен любимец! Имам малко куче и малка чайна чаша! Това са всички герои, които можем да съберем! Ще събирам всички вече! Аз също! Особено искам да ми се падне блестящия! Уау! О, виж! Имам кръчета, които се слагат на чинията! Сега ще ги сглобим! Сглобяваме ги така... и ги пъхаме тук... Добре! Сега чинията е с кръчета! Еха! Аз имам чаши и чинии! Добре, нека да извадим всичко! О, всичко е много готино! Вау! Има много пакетчета и виж! Това са бомбички за баня! Как ухаят! О, супер яко! Добре, Сали, нека ги отворим! Да ги отворим! Хайде! Отваряме! Добре! Еха! Аз имам слайм! И аз! Мирише на лимон! Уау, как се разтяга само! Моят мирише на... ягода! Добре, Сали, нека отворим тази изненада! Добре, да я отворим!
Уау! Уау! Тук пише, хайде да купонясваме! Толкова сладко! Това е пакетче чай! Много готино! Добре, слагаме го тук! Добре, така! Уау! Уау! Изглежда много готино! Това са обувки и рокля за моята кукла! Йее! Каква рокля! Толкова е красива! И също, виж, обувките! О, добре! Нека я облечем! Да видим какво ще се получи, Сали! Уау! Уау! Виж, Сали! Това е рокля! Да, харесват ми обувките й! Толкова са красиви! Виж моето малко сладко захарче! Казва се като захарина! Толкова е очарователна! О, да! Виж моята! Името й е... ATA! Толкова е красива и си подхожда с малкия домашен любимец! Дали има изненади вътре? Може би! Ще разберем! О, това са обици! О, колко са сладки! Уау! Разтапя се и има блясък! Уау! Колко яко! Това е гриф на Дима! Уау, много яко! Ето я, Дима! Благодаря ти, Сали! Да си пинем чай сега! Много вкусно! Това е най-хубавият чай! Искаш ли кекс? Разбира се! Много добре! Какво? Не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Не забравяйте палец нагоре и се абонирайте! Чао, приятели! Толкова е забавно, Дима! Знам, Сали, днес беше най-хубавият учебен ден! О, виж! Има игра на бадминтон! Хайде да играем! Добре, да вървим, Сали! Обяд в училище. Ти остани тук. Връщам се веднага. Ще бъда бърза. О, добре, Дима. Не закъснявай. О, това е толкова забавно. О, не. Къде отиде перото? Къде е перото? Какво стана? Перце, перце. Къде отиде перцето? Изглежда, че кутията ми за обяд е в раницата ми. Чакайте, къде е Сали? Сали! Къде отиде тя? Къде е Сали? Дима! Дима! Къде си, Сали? Не мога да те видя. Аз съм в стената. В стената ли? Сали, как така? Кажи ми къде си. Дима! Дима! Аз заседнах. Дима, трябва ми помощта ти! Сали, ти в тази стена ли си? Уау, това е толкова смешно, Сали! Дима, побързай! Гладна съм! Как попадна там изобщо? Дима, опитвах се да потърся перцето и докоснах стената. След това останах тук. Сали, това е толкова смешно! Ти си докоснала стената и си влязла вътре. Ще се опитам да вляза и аз. Сали, не става! Това е толкова глупаво! Ще ти донеса нещо за ядене! Дима, побързай! Аз съм... гладна съм! Добре, нося банани, но как да ги дам на Сали? Чакайте, ще опитам пак! Сали, донесох ти малко банани! Готова ли си? Благодаря ти, Дима! О, защо това не работи? Дима, опитай дали ще стане, ако ги хвърлиш. О, това е страхотна идея. Ще опитам. 3, 2, 1. Уау!
наистина проработи! Да, благодаря ти, Дима! Добър апетит, Сали! Но... О, имам идея! Добре, щом бананът може да мине, и аз мога да мина. Да видим дали ще стане. Три, две, едно, сега! О, не се получи! Дима! Не е смешно, Сали! Ударих си главата и ръката! Не се тревожи, Сали! Чакай! О, здравейте! Здравейте! Сестра ми е в стената! Това е смешна шега! Няма как да е в стената! Чао! Не, изчакайте! О, не, сега никой няма да ни повярва! Знаете ли какво? Имам един последен опит. Чакай, Сали, веднага се връщам! Добре! Чао! Добре, сега. Надявам се, че тази идея ще проработи. Готова ли си, Сали? Да! Ще хвърля банана, а ти трябва да го хванеш. Добре! Готова ли си? Три, две, едно, сега! Добре, готова ли си, Сали? Ще те измъкна оттам! Да! Проработи! Най-накрая излезе! Дима, там беше толкова страшно! Всичко е наред, Сали, и сега ще се забавляваме наистина много! Хайде! Добре! Опа! Да ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Не забравяйте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате! Чао! Да вървим, Сали! Добре!